Здравейте хора, потребители на VBOX 7, аз съм Крис. Днес снимаме на таблета на Пепи и моля ви се, извинете ме, че почнах ето така, просто снимахме на тяхния телефони и не знам да искам да го фаля от най-високата кула в целия свят, защото отивам в YouTube и нещо ми пише някакво си, да си въведа някакъв измислен прякор. Аз въведох поне 100 прякора и дори един не ми го прие и не можах. Така. Вижте. Той, камък, той от ето и на вратата отгоре се прави от ето какви блокове се прави? От такива блокове се прави ето това тук на вратата. А тези тук може врати да ги намерите тук. И стъпалата се правят като стъпала. Това е втори епизод, по-скоро първи. Обърках се. Трябва да заспиш, че не се вижда. Добре. Аз искам първо да направя едно нещо. Тук да разкатая някои животни. Добре. Хора, за сега може да не се вижда, но като влеза в къщата ще почне да се вижда. Вижда ли се? И сега да спивам. Лейвбеб, което значи стани от леглото. Не, че го знаех, но просто виждал съм Майнкрафт на български. Нека да го щупя, защото не трябваше така да почвам. Както помните, или... не помните. Чакайте, че като снимаме на този глупав телефон и то не може така и... Както не помните или по-скоро не знаете, ще правим втория етаж. Дидо, до вечера си правим в теб клипчета, чули? Нали втория етаж правиш? Извинете, tu е баба. Дидо, кажи да ни вика. Да, хора, това е за сега. Вижте, как изглежда, за да го направите. Хубаво. За да приспиш няколко дена. Не, съжалявам, ама няма ми влезе в къщата, няма. Ще пощади, ама няма ми влезе в милата къщурка. Ако пък влезеш, ще го пиш. Ще те разкатая, ако влезеш. Motherfucker. Реших от ето и ей да го направите. Мисля, че е готино. Не знам вие какво мислите, но аз просто така мисля. И да, къщата покривите ще са им като неистинските хубави къщи. Като нали знаете, като в истинския свят. Само като в някои хора в Майнкрафт. За някои хора те си просто. Аз повечето къщи ги правя с покриви, които не са от специалните с стълбове. Такъв. О, кативчински си. Да, всички са. Хубаво ли се вижда? Окей, се вижда. Аз ще кажа кога. Да заспа. Ще заспивам още в 8 часа в Майнкрафт. Не знам колко е тогава в Майнкрафт. Ще обзаведа точно сега. И си дайте идея как може да я направите. От първия етаж. Много бързо минава времето. Как бързо? Да е бързото. То винаги те си минава.
И да, хора, да, и това за първия етаж. Дайте си идея как ще го направите, няма точно да казвам, защото вече ми писна. Поне си идеята и ще такова. Ще я завеждам след като направя под покривът. Исках да кажа. Сега прави покрива и се вижда. И сега. Дидо, ти си охрана. Аз препоръчвам, ако ще ги правите, да ги направите и те за симетричните торчове. Абе, ще сложа Малко факти. Добре са ми, защо? На всеки случай пак. На горната аз ще сложиш ли го? Ще сложа, ама не сега. След като направя покрива. О, хора, идва... Ще заменя това за ето това. Може да ги сбърквам, но това не е огромен проблем, защото доста хора се бъркат в Майнкрафт. Да. Във всички Тя не е... Хора, правя на без животи, защото на животи имам да събирам доста материали. Нали знаете? Все пак е урок как да направим. Ще правим други клипови, ако имаме над 40 показвания, ще правим на DJI. Каквито пишете в коментарите. Ако искате на всякаква игра ще правим. На всякаква игра, която имаме. Да, на PlayStation. Сега играем на таблета. Аз сега играя на Пепи Нин. И после може да... После как свършим този епизод, третия или четвъртия епизод, Втория. да, Не, първи. Първи, да. Първи. Ще имаме един клип на DJI. Аз ще играя. И съм Бебе Море. Чакай, че не свърши цялата клип на нещата. Да, после. Добре, после дълго. Хора, за сега не съм сбъркал това, мисля, че ме е рекорд до втори ред. Или пък май до пети беше, не помня. Четвърти. Трети. Фак, сбърках. Не, преди малко сбърках. Абе, сега е втори ред. Каквото ли тя ще е баца. Хора, ще кажа нещо на Пепи извън кадър. И да, хора, пак се връщаме. Искам една изненада за вас, им казах. Нали, Пепи? Добре, ще имаме много яка изненада. Ще се радвате много. Ще играм на PlayStation, после на... Ама ни казвай на коя игра. Една нова. И на две игри, де. Ето ни от любимите, нали? Ни на нас. На нас, де, но на вас мои пари не са. Не, на вас. А ти провери дали тук мога да закачва в YouTube? Не дай го изключва. Остави. Ако не може, пак няма нищо. После ще се програми, сега ще видим. Почти го направи. Почти направи покрива и почни ще завеждам и после кубаря втория етаж. Не го спирай. Който харесва Джастин Бибър да пише в коментарите. Да пише в коментарите. И който харесва Криско певеца, Криско Бит, да пише в коментарите. Почти го направи. Почти. Не го спирай. Спира ли го? Не бе. Готово ли?
Чакай, спря ли го на пауза? Не си. Хора, Познах само да се. обзаведем така наречения втори етаж и това ще бъде за тази. Когато го обзаведем, да не го спреш сега. Хора, има един клип, трик. Когато сте по средата тук, вие влизате във вратата и тя не се вижда. И може да излезете. Ето го втория етаж. Абе няма бе, ще сложа точови. Те почва ли да се вижда по-хубаво? Абе, Виж. идеално се вижда, що? Чай да сложи всички. Сега да сложи всичките се вижда по-хубаво. Това ще е спалното помещение, което ще го направим. Ето така. И да, също така. Само също хлипопреш се. Ще има кефи. Те е яко. Много. Майка ти. Ти не сте учили, нали? Да, Бе, се искат. ти каза. Всеки се спуска. И аз на първите клипови се изпусках, ама да спрях. Сега трябва да отваряш. И Ти как ще слизаш? Как ще слизаш на втората? Да стълби, стична по стълби. Чакала, за какво заби? Хора извън кадър. Те, почвай. Хора, изчакайте да си кръстим клипа, по-скоро World. Съжалявам, че трябва да го кръстваме. Как да го кръстим? Ще го кръстя Friends. Както искаш да го. Friends. Сега. Friends. Ще напиша на български. Сега YouTube ще напиша. Йоу, чакайте сега. Йоу. Добре. Чакайте. Чакайте, бе, как се пише YouTube? Чакай, сетих се. Най-накрая. Тоест, приятели от YouTube. Да. Ще го обзаведем другия епизод. Чао! Дайте лайк, абонирайте се, обичам ви.